Казват, че България е малка страна. Но понякога малките държави раждат най-големите мечти. Това е историята на едно момче от София, което тръгна от картинг писта в мола и стигна до върховете на световния моторен спорт. Историята на Никола Цолов, българският лъв. Решил съм да ви показвам защо трябва да се гордеем. Защо трябва да се гордеем, че сме българи? Някакси, когато направих този епизод за Илия Груев, нещо отвътре в мен се надигна и реших, че една от мисиите ми ще бъде да показвам защо трябва да бъдем горди българи. Затова направих и видеото за Никола Цолов. Приятно гледане! Добре, почваме. Никола е роден на 21 декември 2006 година в София. Нищо не подсказва, че някой ден ще го сравняват с Шумахер или Алонсо. Но на 9 години баща му Димитър решава да го заведе на картинг в София Ринг Мол. Една уж случайна обиколка променя живота му. Малко по-късно Никола е записан на спортен лагер в НСА, където бившия пилот Николай Върбицалиев вижда момчето в действие. Той казва на бащата: "Синът ти има талант, не го изпускай." И така започва истинско пътуване. Още през 2016 и 2017 година Никола става шампион на България в клас мини. За повечето това било достатъчно, но не и за него. Семейството му решава да рискува и да го изпрати в Италия. Там състезателите са най-силните в света. Там талантите се превръщат в шампиони. През 2019 година Никола печели WSK Open Cup, огромен успех за млад българин. В следващите години той участва в световни шампионати, а през 2020 завършва седми в света. През 2021 влиза в FA Racing Team, отбора на самия Фернандо Алонсо. Алонсо не само го забелязва, но го и кани да карат заедно в 24-часово състезание в Дубай. И двамата финишират трети. Не всеки ден българско дете кара рамо до рамо с двукратен световен шампион. През 2022 идва големия скок. Никола започва да кара едноместен болид във Формула 4 в Испания. Там в първия си сезон прави нещо почти невъзможно. Доминира с 13 подиума, 11 победи и 5 поредни първи места. Никола става шампион още като новак. Това е моментът, в който светът разбира: България има своя звезда. През 2023 Никола влиза във Формула 3 с Art Grand Prix. Първата година е трудна. Той учи нови писти, болидът е различен, конкуренцията е зверска. Завършва на 22 място, но никога не губи вяра. И тогава идва 2024 година. В Монте Карло Никола прави невъзможното. Печели и става първият българин в историята, който взима победа във Формула 3. След това печели и в Австрия. Завършва сезона 11, но вече всички говорят за българският лъв. А през 2025 Никола подписва с Red Bull Junior Team, школата, която е създала шампиони като Себастиан Фетел, например. С новият си отбор Campus Racing Никола чупи рекорда за най-много победи в един сезон във Формула 3. Цели 5. Историята на Никола Цолов е доказателство, че няма малки държави, има само големи мечти. От картинг писта в мола до шампионските подиуми на Формула 3. То е пример за упоритост, талант и дисциплина. Пример, че младите българи могат да покоряват света. И когато българският лъв стигне Формула 1, тогава няма да е просто неговата победа. Това е победата за всички нас. Това е Никола Цолов, момчето, което превърна мечтата си в път. А вие, вярвате ли, че България може да ражда шампиони? Ако отговорът е да, споделете тази история. Аз ще ви показвам това. Възпитайте момчетата си, мъже. Никола е пример за младите. Какви да бъдат.
Бъдете като Никола.